Здравейте! Стоманата е тук. Бях излязъл на разходка, щях да ходя до Кремиковци, но току-що изпуснах мотора. Неприятното беше, че ми се случи на кръстовището. Точно се промъкнах пред един бус, светна зелено, да тръгна, камиона пред мене спря, аз спрях и мотора бум! Много съм щастлив, че го купих този ролбар. Тук го отрасках малко. Това му е първото падане. Така е. Ще се каляваме в битката. Сега промяна в плана. Кремиковци ще го оставим за някой друг път. А сега ще потърся някое спокойно местенце да ви разкажа предимствата и недостатъците на подобен тип мотор за първи мотор. И друг път съм казвал, че не се кефа на магистралата, но тук със сигурност не мога да го изпусна по същия начин, по който го метнах по-рано. Че съм аз. Тук слизаме към Нови хан. Огледалото ми малко светло накривило. Добре. Табелата за начало на Нови хан. Тук интересното е, че може да видим селото как се е разраснало с течение на времето, защото са оставили и старата табела. Ето я и нея. Влизаме за втори път в Нови хан. Самолетчето, центъра, и учениците се връщат от училище. Че красиви есенни цветове! Супер е! Супер! Въпреки есента, този тунел е запазил преобладаващо зелен цвят. Сега тук ще се отбием към махала побит камък. С надеждата, че ще видим нещо по-красиво. Чичото си лъска в улицата. Да лъсна и моето стъкло. Съединението прави силата. Хубаво, спокойно, приятно пътче. Вила Ема. В момента се движим по улица Римски път. Това са други къщички. Махала побит камък е доста голяма. Много от тях се живее целогодишно. В интернет има доста обяви за имоти в тая махала. От тук минава и ЖП линията за Пловдив и Бургас. Сигурно тия къщички доста добре чуват влака. Тудув, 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 тудув. Ту-ту! Каква хубава гледка се е разкрива от тук. Там е Нови хан, магистралата. Ние ще отидем в полето. Побит камък си е доста голяма махала. Това е селския магазин. Пътя насреща свършва в ЖП линията, а ние минаваме покрай тая импровизирана детска площадка и отиваме към полето. Така, пътя свърши и тук нещо не виждам, никакво хубаво местенце за спиране. Трябва да обръщаме. Само да не го изтърва още веднъж, че два пъти ще му стане много за днес. И сместихме го едва. Пясък, гадост. Ще спреме и тук на сенчица. Така, на основния въпрос, за който сме тук. Добра идея ли е да вземете ретро крузер за първи мотор? Краткият отговор на този въпрос е не.
Ще ви кажа защо, като ви разкажа за моя мотор и пречупено през моята призма може да разберете всичките перипети, предимства и недостатъци за този избор. Накрая ще установите сами, че недостатъците са повече, отколкото предимствата. Но първо да ви запозная. Това е Honda Shadow, произведен в Съединените американски щати, в Калифорния. Далечната е 1986 година. Това е втората година на производство на тази модификация и втора година за производство на Honda Shadow 1100 кубика. Двигателя е двуцилиндров, V-образен, с водно охлаждане. 67-8 коня. Сега за тия години колко от тия коне са останали живи не знам. Горе-долу тегли достатъчно и за първи мотор повече не ми и трябват. Значи лоша идея да се пускате на големи мощни машини. 60 и няколко коня е окей. Установих, че 5-те скорости, които разполага мотора, не са ми достатъчни. Трябва ми 6-та. Обаче, най-големия проблем на този мотор, какви са тия самолети сега, бе? Хайде заминавай. Така като щях да кажа, най-големия проблем на този мотор е теглото. 265 кг мокро, с разните му допълнителни аксесуари, може би 270-275 кг. Тръгне ли да пада, няма удържане. Казах ви какво стана, изпуснах го. Жалко, че не бях включил камерата, да можете наистина да ми се смеете. Аз поне се смея на себе си. Много тъпо. Но дали теглото е само единствено недостатък? Не е. Той предоставя много добра стабилност по време на движение. При определена скорост, ако духа вятър, ако има неравности на пътя, както тук, това не го спира. Като гюлее. Минава през всичко. Допълнителна стабилност предоставя и силния наклон на вилката. Тя, за разлика от спортните мотори, които е почти право надолу, е доста изнесена напред, което от друга страна затруднява маневрирането, особено при ниска скорост. И все пак 86-та година наклона не е чак толкова голям. Ако видите съвременните крузери, те са доста по-дълги. Именно за това избрах и тази модификация. По какъв друг начин голямото тегло влияе на мотора? Чрез спирането. За щастие аз разполагам с два диска и Honda спирачни апарати двубутални. И въпреки това спирането е доста под очакванията ми. Макар че смених спирачните маркучи, спирачната течност не е това, което предоставя един съвременен мотор. Спирачните системи на тези стари машини не са толкова ефективни. Това трябва да се има в предвид. И особено в комбинацията с голямото тегло. Спирачната система отзад е барабанна, а задвижването е с кардан. Това може да се каже, че е едно предимство. Не ми се налага да мия верига след всеки дъжд и каране по такива мръсни пътища. От друга страна, тя отнема част от мощността на така и иначе слабия двигател. 32 годишен мотор. Това изисква доста грижи. Още като го купих, колбите му течаха, сменен съединител, пребладисан резервоар, доста сменени компоненти, основни от тях таблото. И още нещо. Мислите ли, че за 30 години е минал само 34-35 хиляди мили? Да, тук километрежа всъщност е в мили. Дойде на 28. Само за 2 години съм минал 6-7 хиляди мили. А останалите 30 по-малко от 1000 мили на година. Не ми се вярва. Отворих километража и видях, че е срязан и превъртян.
Защо сте го направили, бе хора? Защо? Няма значение какво пише тук, аз пак щях да го взема. Още едно предупреждение, свързано с възрастта. Много вероятно да имате проблем с ръжда в резервоара и горивната система. Този мотор има два резервоара. Прекарах доста време да изчистя ръждата, след което бе положен двукомпонентов лак от вътрешната страна. Това пък запуши горивната система, трябваше да отпушваме. Чистене на карбураторите бяха пълни с ръжда. Определено горивната система е нещо, на което трябва да се наблегне на тези стари машини. Сменил съм помпата и по-голямата част от горивните маркучи. Ако се калкулират всички направени инвестиции, боя, претапециране на седалки, ремонти, май ще излезе, че по-добре да си купи човек нов мотор. Защо тогава аз избрах този стар крузър? Труден отговор. Харесват ми старите мотори. Имам само едно място в гаража и само едно място в сърцето си. Вероятно някой ден ще си взема и втори мотор за ежедневен, а този ще остане като кралицата на гаража. Ще си го карам от време на време. Нещо, което не споменах, е ниската и удобна седалка. Човек като седна на нея, все едно е на кресло. Без проблем се стига асфалта, удобен и комфортен. Не е като съвременните крузъри, които краката са далеч напред, а стойката е леко излегната. Нито пък се изгънат като на спортните мотори. И все пак от време на време аз го карам малко по-бързичко и приемам по-спортна стойка. Ето по този начин. Мисля, че е окей. Тази близост до земята е голямо удобство, що се отнася до маневриране. Тя обаче е и голям недостатък, що се касае до по-големи бабуни. Няколко пъти съм удрял картера при офроуд изпълненията, които може да видите. Айде, сядаме и тръгваме. И на финала да ви попитам, заслужават ли си всички тия перипети и инвестиции, за да имате добре изглеждащ стар крузър? Даже като гледам моя в момента не изглежда и добре с всичките тия мухи по предното стъкло. Май трябва да потърся на чичо, който си миеше в предното стъкло на колата, да измие и моето. Дали ще си вземете такава машина или не, е ваш избор. Просто искам да споделя, че поддръжката не е лесна и трябва да помислите добре дали си заслужава. За себе си не знам. Но явно това куче му харесва. Дай! О, гони бе! Казвал съм ви колко обичам да ме гонят кучета. Казвал съм ви. Има и едно видео скорошно по този въпрос. Я да видим, тук има още един пес. Дали ще ви? Кефи ме на песовете. Ясък! Ето казах, като гюлее през всички тия неравности. Спасихме се от кучетата, излизаме от побит камък. Чичото е измил стъклото си и вече го няма. Аз наистина трябва да измия моето. Поемаме наобратно и превключвайки предавките се сещам и за още едно нещо, което не харесвам в този стар мотор. Липсата на 6-та предавка. Honda са го направили само с 5 предавки и понеже са сметнали за много важно да отбележат коя е петата предавка, която наричат Overdrive, са сложили специална лампичка за това. Благодаря Honda!
Еми, това е от мен за днес. Довиждане и до нови срещи. А аз оставам с кнежа за честата предавка.